Здравейте, аз съм Цвети, а това е йоркширският териер Рой. Процедурата, която ще направя с него, е груминг по стандарта на породата. Стандартно започвам с разресване на козината. За целта използвам подходяща и щадяща коса мачетка. По този начин съм сигурна, че няма да нараня космената покривка и няма да има накъсани косъмчета. Развързвам ежедневната панделка, за да разреша добре и тази част, и се насочвам към банята. След като козината е добре намокрена, нанасям вече разредения концентрат на шампуана, който ползвам. В случая протеин анулин от серията на Биогрум. Когато козината е добре насапонисана, отново обливам с вода. Втривам добре вече нанесения обилно шампуан и накрая изплаквам до край козината. Трябва да сме сигурни, че шампуан е измит изцяло. След това нанасям и подходящ балсам, който да направи козината добре хидратирана, блестяща и лесна за обработване. Затова използвам силки крим на Биогрум. Нанасям добре по цялата козина, като пропускам зоната на главата. Стремя се да не заплитам козината. Изчаквам около 5 минути, за да подейства като маска и изплаквам добре. Преминавам към подсушаване на козината. Една от най-важните процедури за правилна подготовка на козината за груминг. Докато подсушавам с приставка за изправяне, също разрествам с цел максимално изправяне на козината. След като изсушим напълно, се насочвам към масата за груминг, за да оформим и завършим прическата на Рой. Започвам с оформяне на ушите. Трябва да премахнем една трета от козината на ухото, като за целта използвам блейд 0,8 мм. След това оформяме подстриганата част във формата на триъгълниче, каквато и формата на ушето на Йорка. Не забравяме да почистим ушите и в дълбочина, като за целта отново ползвам продукт на Биогрум – Cleaners. След тези процедури оформям топ-нота, за да избегнем евентуално заплитане на току-що изправената козина. Продължавам с оформянето и на лапичките, като се стремя максимално да премахна косъмчетата между пръстите. С помощта на гребенче събирам козината на лапичката в кръгче и оформям без да скъсявам дължината драстично. Съвсем внимателно оформям, а в някои случаи това може да стане и само с вилажна ножица. Сега очертавам коректно пътя на козината на гърба, а това ще помогне да оформя долната линия на Рой. Остава да направя топ-нота. Стремя се да отделя част от козината, толкова, че да изглежда максимално обемна. Ако кученцето обаче е с твърде мека козина, както е Рой, е добре да се използват и спрейове за обем. С това груминга на Рой приключи. До скоро, Рой! Използвани продукти: протеин анулин Биогрум, силки крим Cleaners.